ЦРУ отдавна е неконтролируема организация. Някой казва, че е излязла от контрол през 60-те години. Не мога да посоча точната дата, но то очевидно представлява отделен свят. Те ще продължат да се опитват да разработват планове, които ще им позволят да удрят руснаците, когато им се отдаде възможност. В крайна сметка, тези агенции Ми-6 и ЦРУ ще продължат да работят усилено, да вредят на Русия, да я атакуват и подкопават по всякакъв начин, докато някой във Вашингтон не каже «Стоп». Но за сега не виждаме знаци за такова нещо. Не виждаме и доказателства за някакво лидерство. Просто ни бомбардират с огромен брой изявления. Ние мразим Русия, Русия е зло, Русия е лоша. Те не могат да спечелят, ние ще победим, Украина ще победи. Всичко това са глупости. Няма лидерство, никой не командва. Това е големия ни проблем на Запада в момента. Няма стратегия, няма план, няма нищо. Всичко, с което разполагаме, е разпръснато, фрагментирано и неефективно. Това са думи на полковник Дъглас Макгрегор. Преди време бях казал, че ще пусна негов коментар по отношение на ЦРУ и Ми-6. Именно това и направих, реших да ви представя това негово изявление, като разбира се сега и ще го коментирам. Преди да започна със своя коментар, искам да ви призова да се абонирате за канала. Много от вас съзнам, че следят видеята, но не са го направили, не са се абонирали. Направете го, така канала ще расте нагоре. Полковник Дъглас Макгрегор посочва нещо много интересно, като казва, че ЦРУ е излязло от контрол някъде при 60-те години. Същевременно, едно от най-важните неща в една държава, вие знаете, че това са службите за сигурност. Ако приемем, че това е така, че ЦРУ наистина е излязло от контрол, това означава, че един от основните стълбове на държавността в Съединените щати играе своя игра. Има своя роля, прави това, което сметне за добре и налага своите виждания. Сега, по принцип, когато вие знаете, че когато се правят преврати в една страна, успешният преврат няма как да стане без съдействието на именно на тайните служби. Понеже се заговаря в последно време за това, че може да стане гражданска война в Съединените щати, е много важно да разгледаме къде е ЦРУ във всичко това и дали ЦРУ има полза от нещо подобно. Ако трябва да съпоставяме Доналд Тръмп, републиканците и ЦРУ, тогава ще видим, че има несъответствия, особено по отношение на войната в Украина. И тук излиза въпроса дали ЦРУ ще направи всичко възможно Доналд Тръмп да не стане президент и ако не може да го направи чрез скрити сиви мерки, мерки в сянка, дали би прибегнало до организирането, ако ще даде дори на гражданска война. Разбира се, това е в сферата на теорията, но все пак е важно да се спомене. Сега, другото, което е Дъглас Макгрегор прави коментар и по отношение на Русия. Това е втората част от неговия коментар, който считам, че като цяло ще ви е доста по-интересен. Ми-6 и ЦРУ постоянно бомбардират Русия с гръмки изказвания. Това е факт, като освен към Русия бомбардирането започна лека по лека да се насочва и към Китай. В последното видео за ЦРУ и Ми-6, може да го изгледате, там от видеята, които качи в канала, там ще видите, че ЦРУ и Ми-6 излизат със съвместно изявление по отношение на Русия и на Китай и са абсолютно на една вълна. Не че изненадващо, но официализирането на подобна реч е важно да се покаже и да се установи. Именно това и потвърждава тук в случая Дъглас Макгрегор, като той се спира единствено на Русия. Но самите лозунги, забележете, ние мразим Русия, Русия е зло, Русия е лоша, те не могат да спечелят, ние ще победим, Украина ще победи. Това са крайни изказвания. Сами разбирате, че по принцип крайните изказвания те не вървят на тайните служби да излизат от техните усти по този начин. Мен лично това ми прави впечатление, че са много директни за тайни служби. Много директни. Другото, което е този тип лозунги, мен лично ми напомня на романа на Оруел 1984, който стана изключително популярен последните години. Не, че преди не беше, но просто след като се случи това с COVID и всичко около него, след това войната в Украина, тази антиутопия на Оруел някакси много така изпъкна. Излезе малко или много като една прозорливост от Оруел. Може би тук не са чак такива, разбира се. Самите термини, самите понятия на всичко това не са чак толкова остри, но пък именно на това наподобява. Русия е зло, Русия е лоша, ние ще победим. Какво да ви кажа? Лъжата е истина, истината е лъжа. Любовта е война. И в този смисъл малко звучат тези неща. Друго нещо, което прави впечатление е, че той казва
Всичко това са глупости, няма лидерство и никой не командва. Хаоса в, ще да кажа, западните медии, но не изглежда да е само в медиите. Като цяло политиката на Запада е изключително хаотична и една от най-големите грешки според мен лично за това нещо е, че Съединените щати се опитаха да консолидират едва ли не цяла Европа. Ако Съединените щати се бяха концентрирали върху това да консолидират Западна Европа, тогава нещата щяха да са много по-лесни по отношение сега на тази война, която се води в Украина, и Запада щеше да е много по-силен, отколкото всъщност е. Сега това нещо за тази консолидираност не съществува. Западът е разводнен и той се разводнява, между другото, от държави, които се намират в централната част на Европа и източната част на Европа. Но тъй като Съединените щати чрез двата си съюза ЕС и НАТО се опитаха да еманципират Европа, в крайна сметка се получи така, че тя се оказа много по-нестабилна и че този проект просто върви към своя край. И двата проекта, икономически и военния, макар че аз не знам колко е редно да ги разглеждаме отделно. В крайна сметка много се изясниха нещата. В крайна сметка ЕС и НАТО вървят в една посока, по една пътека, ръка за ръка. Самите членки на ЕС и на НАТО, в крайна сметка, почти до пълна степен се дублират. Така че щеше да е много по-лесно, ако просто бяха обобщили всичко това в едно, а не да делят съюзите на икономически и военен, защото виждаме, че ЕС пък придоби военни измерения с това, което прави в Украина и начина, по който участва в тази война. Има ли как Европа да се стабилизира от това нещо? Има, но не и по този начин, като води войни, които са насилствени. Тя в момента няма какво да се лъжим. Европа е вкарана насилствено в тази война. Нито Франция, нито Германия изгарят от някакво желание да участват в подобен конфликт. Великобритания, тя винаги имала своите интереси. Между другото, този тип война е война по-британски, по начина, по който Британската империя е печелила немалко територия и влияние, именно да накара да се сбият две държави и от този сблъсък Великобритания да спечели. Между другото, много често се връщам на Наполеоновата ера, но там просто намирам сходства с ситуацията в момента. Тогава, когато Франция води тези свои кампании, Наполеон, когато на практика прегазва Европа неведнъж, това, което прави Великобритания, на практика да спонсорира европейските държави да се борят срещу Франция и Френската империя. Невероятни количества злато са давани на определени европейски държави, просто за да се противопоставят на Наполеон. Това, което се случва в момента, е същото по отношение на Русия. Сумати пари се дават на Украина, за да тлее този конфликт, защото ако тези пари, които се наливат в Украина, не се наливат не само от Съединените щати, по принцип от европейските държави, вие разбирате, че тази война ще приключи много по-бързо. Естествено, тук с подобен изход ние ще говорим и за една различна ориентация на Украина и различно управление. Там няма какво да се лъжим, да си го кажем направо проруско. И за да не допусна това нещо, вие виждате докъде се стига. И за да завърша, искам да кажа няколко думи по отношение на Дъглас Макгрегор и неговата риторика. Прави впечатление, че някои хора възприемат това негово говорене като кремълско говорене, едва ли не, че му е платено, че едва ли не дори агент на Кремъл. Този тип говорене първото въобще не идва само от него. Този тип говорене е достатъчно разпространен. Достатъчно разпространено вече. И може да го намерите в всяка една държава, стига да искате. Има експерти, които и от Аржентина, и от Испания, от Унгария, от Полша, които осъждат тази война. И тази война се анализира по начин, по който не е задължително винаги да изкара руснаците голямата лоша мечка. Защото този проблем конкретно, вие знаете, че има две страни. И всеки изхожда и набляга повече на тази страна, която му се струва по-близка малко или много до истината. Но разбира се, всичко е много субективно. И тук искам да кажа още нещо преди наистина да приключа. Някои от вас в коментарите пишете, че съм обективен, обективно говорене, обективно видео и така нататък. Всичко е субективно. Обективизма, за мен лично, той не вирее на индивидуално ниво. Обективизма е тогава, когато вие имате достъп до различни субективни мнения, различни субективни мнения, които се намират в един общ кръг и които могат да виреят без да се избият помежду си. Тогава вие придобивате една обективност на картината, тъй като може да вземете различни субективни мнения и да прецените вече кое е по-близо до истината и кое е по-близо до вашите разбирания. Но аз, разбира се, благодаря и харесвам тези коментари, тъй като знам, че са с
цел да се направи така едно поощение, суперлатив и така нататък, но самия обективизъм не го търсете на индивидуално ниво. Няма човек, който да бъде обективен за абсолютно всички. Благодаря на всички, които ме изслушаха. Абонирайте се за канала, ако не сте го направили. Ако искате да подкрепите канала допълнително, може да станете член на канала или член в Patreon. Благодаря на всички и до следващия път.